вицепрезидентът Йордан Лечков спомена след двубоя с Люксембург, че това е нивото и че трябва да се примирим с подобно нещо. Според теб, редно ли е подобно нещо? Ами, изобщо не е редно. Това е просто смешна работа, според мен. Как може да се примиряваме, че това не е нивото? Примерно Люксембург, доколкото знам, са аматьори, нали? Ходят на работа, тренират когато могат. И отбор такъв като Люксембург да дойде и да играе като равен с равен за България, малко смешно. А защо я докарахме до там вече да се сравняваме с отбори като Люксембург, които преди години ги побеждахме с разлика? Ими не знам. Може би момчета, които играят в чужбина, нали, българите в може би не играят редовно в клубовете си, когато доста национални отбори имат малко игрови минути и това е голема разлика. Трябва да повече от нашите момчета, ако могат да играят в чужбина и да играят редовно, това е голямата истина. Правят ли достатъчно от футболния съюз според теб за развитието на футболи? Ми не знам сега, това са въпроси към те ги задавате. Те визират, че са посигурили материално подготовката, базата и така нататък и че сякаш до там свършва тяхната работа. Еми не знам, аз не знам, не мога да взема отношения. Аз мога да взема отношения по, примерно за моя клуб, за менеджирането на моя клуб. Сега не знам. Има ли колектив в отбора според теб? Както се видях срещу Люксембург, момчетата? Колектив? Не знам. Не съм чак толкова близо бил до тях, но колектива е най-важното нещо в един отбор. Имаш ли колектив добър, всичко се получава. Когато нямаш колектив и отбора разделен на групички, нещата не се получават. Ивайло Петев, има ли вина за цялостното представяне на България и поне според теб трябваше ли той да си подаде оставката при положение, че загубихме толкова тежко в Япония турнира и едва му бием Люксембург? Еми, има вина, той е национален селекционер, кой да има вина. Това е. Аз казах и преди да започнем пресконференцията, че според мен трябваше да си подаде оставката.